Аз Маси Геймс БГ, днес ще играем с Ради БГ. Ти не си се включил в сървъра, а не включи се. Ето това си гледай. Ти си зомби. Имам за шугър. Аз какъв съм? Имам за шугър. Добре, аз ще събирам. Защо не мога да тичам? Ей, тъпата ми креха. Се намали си звука и да трябва в света. Не ми иска. На мен така аз си включим звука на малко. Така си чувам. Аз ще вземам тук от да ти да храня. Абонирайте за мен и за GamesBG и за тези GamesBG. И те заедно ще кликове. Да. Тук сега, ако сте го чули изобщо. Един бос, дето той има всички атаки. Чем ли е това? Опа. Не знам, не какво. Гледай го зад. Я да видя. Това е Чем. Мастер Чем. Той отказва силите. На другите, ли? Така. Това беше Kiss GamesBG и искаше да му кажа нещо за една игра. О, хора! Това е силата на Shadow. Радо, къде си? Тук събирам дърво. Аз къде отидох? Защото не те виждам. Аз съм на острова. Я да бе. Ти къде си качил, бе, брат? Никой. Ето сега сте на петъмент и като изглежда. Добре, там проблем. Защото трябва първо да си направим лодки, за да видим до някой растър, защото не виждам наблизо мене. Ей, грабел! Ебе, бий се, бе. Аз ще усилих светлината. Най-сетне камък. Камъкът е не намери камък. Откопай на мене. Дракона! А? Дойде дракона, той ледени и лестър. Ледения драконек. Той метка някакви ледени бомби и така да замразяват за малко време, ама и бавно се движиш. Рада, дай ми камък да направя кирки. На меткото и така. Направи ми кирка и брат ваше купая още пъти. Ти много малко камък ми даде. Зареди ме, тъв дракон цигански. Фак ме зареди! Хвърлих ти кирка. Радо, хвърлих ти кирка. Каменна. Не мога като... И брат ми направи, на ти още 8 камък. Бега! Пак ме зареди. Си направя и аз да знаеш. Имаш ли дърво? Направи чарко. Да, бе. Аре бе, направи. Добре. Направихме много. Метки ми вратата. Тапанар. Ето я, Ела ти направи печка, ще имам 3. Има за една печка. На Майнкрафт. На кой? Мой сервер. Не бе, на кой нашия? На нашия. Три път да възначите. Без гели, мерак! Аз не знам кой да знам. Рада, повече пържали нямаме. Прасе. Радо, поднася някакъв си. Не сте ми да ставаш, бе, Радо.
малко. Само като 3 бележники. Защо? Радиото не си дал бележника. Ами, госпожата не го е търсила. Но на нас кога ни го търси? Радо, ево си вземе от печката чаркова. 2 ли имам? Да, 2 са. Чакам да си сложи пържола. Без звук е малко тъпо. Точно и ама... Саплите да ги посадиш, защото нямаме дърво. Аз да че изгорих един. Нищо. Аз съм посадил много. Я? Това е моето! Това е моето! Кака ми я даде? И парите. Това са някакви германски. Аз приемам да отстави за 100 лева. Еми, това е всичко този клип. Абе, така се разписвате на след това не го купай! Той бяха гости, не го купай. Как? Това аз не ти го разбирам да го казваш, Абонирайте се, дай да пошлема за този клип. И ти го казваш, но не звучи като нищо. Не знам, казах и каквото казваше. Дай да пошлема за този клип и чао. Дайте какво? Лема да ще ти казва първо. Дай да пошлема за този клип. Я кажи го всичко, за да го знаеш. Еми, това е всичко този клип, не дай за едното, а така да съм за този клип и чао. Значи след това ще кажа. Дадете ми 4 злата. 7 минути. Може да ти се види. Какво означава 4 златни лего? Това с теб си взимаш такива кутийки или те ти дадат или пари или нещо друго. Я ябълка. Да. И колко имаш? Минато може 4. Да, да пази ябълката, когато имаме златни. Злата, аз по златни. Няма кутийки, има само... Дай я се не храна. Ако Нема. не си взема ябълката. Изяш, ако нямам храна. Добре, взема. Дойдех да взема от прасета. Вземи и защото аз имам 2 вълна. Добре. Аз имам 3. Дай ми да овца тогава. Али! Убих всички босове по един бос. Да? Ами я не го Продължи се от теб. Аз не... Дяна се тръгна. Ние сме си у дома. Умри ли? Не взимай айтемите. А? Чао, аз се знам надолу. Чао. Умре. Има 6 златни легота. Как се отварят кутийки? Дай. Аре бе, Радо, включи се. Ще ми багна. Чао, айде хора. Това ще е всичко за този клип. Абонирайте се.